Здравейте, тук аз съм Цеко и това е Minecraft House Build номер 2. Ще направим една къща, която е 10 на 10. Аз съм си го очертал от Obsidian, за да си го маркирам. Така, започваме. Борите 4 блокчета, 1, 2, 3 и на четвъртото слагате 2 блока нагоре. Oakwood Planks. Слагате един блок през него от лук и слагате fences. След това тук слагат stone 2, 3, тук са 4 по 2 на височина и отгоре слагат wood planks. Така. След това тук може да имаме два прозореца и тук един прозорец. Сега продължаваме. Слагате още 2 на 2. Ето тук слагате 2 на 2 пак. Слагате от Oakwood Planks. Продължавате тук с 3 на 2. Продължавате с Oakwood Planks. И сега ето тук ще използвате Oakwood Slab и продължавате ето тук. Като може тук да сложите 2 блока от wood и отгоре един slab. Тук също продължаваме. Сега за тук смятам да го направя както е от среща, така че слагам тук 3. Продължавам с wood. Така. Нещо ма... Това тук няма. Тук 2, тук 1. Fences. И тук си правите 3 на 2. От wood plank. Продължавате с слабо. Не слези. С wood slab. Ето тук всъщност не е такова. Така, продължаваме с тук от тук. Значи тук слагате 3 ето 2 stone. Тук един блок. И тук продължавате с stone. След отгоре лук. Се бъркам от planks. Продължавате с слабовете. И тук също, ако искате, може да сложите така 2 блока с слаб отгоре. По-точно на всеки го направите това. На всеки корнер. След това. Сега преминаваме към покрива. Така. Ще сложим на всякъде слабове. Отгоре. След като свършим с това, ще ограждате го, след това го запълвате с Oakwood Slab. И сега така, махате само тук, нищо не ви трябва, освен Oakwood Planks. Така, сега ще ви трябва врата, chest, crafting table, 5 furnaces, легло, картина и bookshelves. Но някои от нещата, които може не е задължително да слагате всички неща е тук. Примерно може да сложите в стол. Ако искате, можете да сложите други неща. Не искате да виждате тук, защото отгоре слаб може да се твори чест. Сега вратите, слагайте ги от вътрешната страна. Преди това пода.
Махате всички дърт и запълвате с oak wood planks. Така. След това слагате, въртите от вътрешната страна. Тук може да слагате отдолу чест и отгоре furnaces. Така, сега леглото ще е тук, отзад това, и торч ще ви нужен, да имате торча и го слагате тук. Така, тук може да сложите някоя картина. Грешка. После ще взема този торч. Примерно тази. И тук може да сложите ето така. Ето тази трябваше да сложа, но не може да я намеря. Ето така примерно. И тук сега. Да, още неща, които ще са ви нужни. Така, това повече не ни е нужно. Колдрон ще ви нужен. Това. И ще взема... не. И ще взема 4 такива. Не. Слагате тук това. Взимате кофа с вода. Пълните всичко. След това отгоре слагате Bleeding Stand и вътре слагате по една глас ботъл, за да ви е по-хубаво. В смисъл да не е празно, а да има нещо в него, се направите нещо, но не задължително да го слагате. Така, затова тук място може да сложите още ето така. Така смятам, че е добре. Не е главно, това е къщичката, само да видя тук отгоре така. Не, то не е така и така. Ето виждате тук примерно това. Може да запълните цялото. Сега торчовете тук. И тук няма да слагам. Тук. И това е къщата. Което какво представлява къщата. Няма се да ви хареса този епизод. Ще се видим в Minecraft Hard Build епизод 3. До скоро!